резултатите от изборния ден и особеностите на предизборната кампания у нас ще коментираме сега в студиото с професор Росен Стоянов. Добър вечер. Добър вечер. Доколко очаквани са първите резултати, на които сме свидетели, поне за сега от екзит половете? Абсолютно очаквани за първите две водещи партии, ГЕРБ и БСП. Интересно тук да се отбележи, че в сравнение с 2014 година в абсолютен брой депутати и двете партии отбелязват ръст. ДПС за сега по прогнози един човек по-малко. ВМРО вкарват самостоятелно, без онази странна партия България без цензура свой човек. И предполагаемите, но тук ще става дума за буквалното броене физически на гласове, евентуално вече в друга коалиция, Демократична България, за сметка на тогавашния реформаторски блок. Има обаче нещо, което трябва да отбележим категорично: ниската избирателна активност. Не ми се ще да вярвам, че политиците отново ще използват тази еквилибристика да казват кой отново е победителя. Изключително ниска избирателна активност, изключително ниска заинтересованост от наистина разумни и все повече боравещи нови технологии хора. Имащи достъп до информация. Информация, която не винаги е толкова подходяща за кампания и толкова лицеприятна за партиите. Така че може би омерзението, може би негативната кампания демотивира много хора да отидат днес пред урните. А как си обяснявате ръста на така наречения протестен вод? Тъй като виждаме, че доста малки партии, включително и независими кандидати, също получават голям процент от общия брой. Да, ако пресметнем общо процентите, които се формират следствие вод към малки, със сигурност непредположени от никого, че ще влезнат. И всеки един техен избирател знае много добре, че те няма да преминат така високата бариера. Партии, то можем да кажем, че плюс онези, които отбелязаха вече възможното не избирам никого, процентите стават някъде 8-9, може би, предполагам дори и 10. И то на фона на, отново повтарям, ниската избирателна активност около 30%. Ако махнем от тези 30% въпросните хиляди гласове, картинката става още по-нелицеприятна за политическата класа в България. В този смисъл предизборната кампания премина като че ли под знаменателен на взаимни нападки, обвинения в фалшиви новини. Това ли е новият печеливш модел на партиите? Изключително, изключително ефективен тогава, когато трябва да направиш така, че да гласуват само твърдите ядра. Твърдите ядра е ясно защо се наричат такива, защото почти при никакви обстоятелства няма да променят своите нагласи, съответно вод в деня на изборите. В този смисъл това играе добра положителна роля за всеки един от големите, утвърдени и, както ги наричаме досега, системни играчи. Това обаче има своя предел. Тези избори като че ли не са толкова интересни от към всекидневието на всеки един от избирателите. Въпреки това, разбира се, са тест, но пределът нещо, което ще се счупи. Аз лично прогнозирам да се случи към края на годината и тогава такъв род кампания вече ще получи своето, да кажа, електорално наказание. Да, до кога партиите у нас ще разчитат точно на тези твърди ядра и няма да се опитват като че ли да привлекат и другите избиратели към своите идеи, мисия, послания? Винаги ще разчитат на твърдия електорат. Друг е въпросът дали от така наречените системни партии има такива с ясно дефинирана идеология, с ясно дефинирано място в онази палитра, която сме свикнали да наричаме ляво, център, дясно. Флуктуацията в гласовете на избирателите е закономерна именно поради причината, че освен може би една от големите партии, която вече има може би 100 годишна история, но пък тя има друга историчност като архив преди 89-та, другите всички приемат формата на съда, в който са, както водата. И от това да са либерали нямат никакъв проблем да се съединят с консерватори, с зелени и леви дори, бих казал, както в Демократична България. Тъй, че няма как да се сърдим на избирателите при положение, че на тях не им се поднася категорично ясна дефиниция кой на каква идеологическа и политическа позиция е и най-вече на каква позиция ще застане при оценка на европейските процеси и световните такива. А според вас скандалът с апартаментите доколко повлия на имиджа на ГЕРБ
И само премиерът ли е човекът, който успя да възвърне доверието на избирателите? Казахте тази интересна думичка имидж. Според мен това е репутационен проблем за цялата политическа класа. Имиджов за конкретните персони, които бяха въвлечени в този скандал. Министър-председателят Борисов за пореден път показа и доказа онова, което не един и двама изследователи, учени и коментатори наричат харизма. Той го притежава и като че ли няма нужда от голям, дори почти от никакъв екип имиджмейкъри, пиари и всякакъв друг род съветници, дори като че ли няма нужда и от дигитална кампания. А доколко социалните мрежи повлияха, тъй като вие самия споменахте дигитална кампания, доколко социалните медии и мрежи могат да бъдат използвани и са използвани от политическите партии у нас? Би ми се искало да отбележа една кампания, която ми направи особено силно впечатление и като че ли има свой ефект. Разбира се, предстои да видим с това физическо преброяване на гласовете, с което започнах. Става дума за кампанията на Демократична България, която се случи в по-голямата си и съществена степен в дигиталното пространство. Имам възможност да познавам някои от хората, които се занимават с подобен род кампании от цялата политическа палитра и в този смисъл, ако успеят да преминат онази бленова граница, лично тях би ги поздравил. От другата страна, разбира се, на движението в това пространство трябва да отбележим с неохота възможността за тоталното изопачаване, фалшивите новини, пропагандните въздействия и, разбира се, разливането и размиването на границите на истината. Как ще коментирате посланията и лозунгите по време на предизборната кампания? Една голяма, да кажем не малка част от партиите и коалициите избраха да бранят България, да я представляват в Европейския парламент. Като че ли не се дефинираме като част от Европа, а като хора, които тепърва ще отидат там. Да, за съжаление трябва да се пазят. За съжаление трябва да се съглася с вас, особено след като вече 12 години сме в Европейския съюз. Не се асоциираме. Да, това е тъжно, но позволете да отбележа три неща. Първото, че кампанията започва с един фал старт от страна на една от големите партии с един слоган, който бе използван от друга политическа сила в предишни именно такива европейски избори. Второто, че една партия или по-скоро коалиция около нея с името Коалиция за България няма да вкара евродепутат, както стана миналите избори. Разбира се, тук говоря за АБВ и коалиционните партньори. И разбира се, не на последно място трябва да отбележим, че наистина онова евроскептично говорене, но в никакъв случай еврохейтърско, както някои се опитват да ни убеждават, характерно за националистическия сектор, проработи този път имаме сам човек и партия самостоятелна, не в малката тройна коалиция, разбира се, ВМРО, която почти сигурно вкара човек в Европарламента. Предполагам, за ваши гости ще имате възможност да коментирате и общата европейска картина. Много е интересно да се проследят резултатите в Унгария и Полша, именно защото там мощните националисти не желаят да влизат в едно сдружение с Салвини, например, и с Лю Пен във Франция, тъй като има предположение за финансиране от Русия. Тъй, че предстои да разберем. Дори холандците са ми много любопитни лично на мен, защото предполагам, че едва ли не се случи нещо като втори Брекзит. Тъй, че много богати новини очакваме и от вас в следващите часове и дни, защото пък и поради числата разлика все още има държави, които още не са завършили и процеса на самото гласуване. Наистина се засилва като че ли влиянието на евроскептичните партии и в този Европарламент със сигурност ще има, както видяхме в Италия, те ще бъдат 4 от 5 са евроскептични партии, които ще вкарат евродепутати в Европарламента. Как ще се отрази това на политиката на Брюксел? Това е един от парадоксите. Втория парадокс е, че британците ще вкарат 70 и няколко, 8, да не ме лъже паметта, човек, при положение, че те са процедура по излизане от Евросъюза. Цялата тази конфигурация и преконфигуриране вътре, в момента, в който стане ясно точно кои и колко членове са вкарали от коя държава, ще е особено любопитно, защото на първо време ни предстои избора на председател на Европейския парламент, в края на годината и изтичане на мандата на шефа на еврокомисарите. Тъй, че там ще трябва да видим многото политика.
В този ред на мисли за пореден път ми се ще да отбележи във вашия уважаван ефир онази необходимост, която тлее в България от 15 на години, а факт в Европа и в Европейския съюз, липсата на закон за лобизма и абсолютно дефинирани легитимни практики у нас. Въпреки че те са разрешени в Европейския парламент, видите ли, в България нашите евродепутати и политици не могат да се възползват от тази демократична комуникационна практика, а също тези наши евродепутати се възползват от нея в Европа. Това пък е още един конкретен конюнктурен нашенски парадокс. А тези евроскептици, за които си говорим, изобщо крайно десните партии, които бележат ръст, успяват ли все още да продължават да се заиграват с страховете на европейците? Определено. От мигрантите и не само. Да, разбира се. Това е лайт мотив, който не може да бъде изпуснат. Продължават да печелят на гърба. Да, и то ще го случват до тогава, докато това е проблем. В момента, в който големите играчи, разбира се, извън Европа, става въпрос Съединените щати и Русия, успеят да урегулират взаимоотношенията си и оттам точките на напрежение, онези горещи военни точки, които генерират трафик, които генерират бежанци. В момента, в който новата силна Германия, с нов канцлер, разбира се, знаем за заявката на Меркел, че ще се оттегли, и една все по-желаеща водеща позиция Франция се умеят около себе си да изградят ясна, точна политика за бежанците, то този инструментариум от десните, крайно десните дори ще бъде отнет и поне ще снижи своята ефективност. И тези хора, които все още не се асоциират нито с крайно десните, нито с крайно левите, ще могат да се асоциират с традиционните партии, но те първо трябва да се променят. Да, разбира се, първо трябва да се променят, но има и нещо също, което бих искал да спомена тази вечер, а трябва и да се появят. Когато говорим за България. Видяхме не един и два случая. В съседна Гърция, в Австрия е прекрасен пример за това как нови партии, разбира се, издигащи нови харизматични политически фигури се появяват. И след цикъл от 5 години, повярвайте, идва едно поколение. Това са 5 общо набора, които са около 300 000 нови гласоподаватели от тук нататък. Ще се появят в България млади хора, свободни хора, пътуващи, любопитни, който каквото иска да говори за тях. Аз съм изключително позитивно настроен към тях. Вярвам, че политиците рано или късно ще трябва да се съобразяват с новите виртуални, дигитални потребности и, разбира се, факти. Оптимистична прогноза, за която ви благодаря. Как обаче резултатите от евроизборите ще се отразят на разпределението на силите на политическата сцена у нас? Ще има ли някаква промяна или си запазваме статуквото, както до сега? Министър-председателят при тези избори абсолютно категорично заяви, че независимо от резултата, който ще се получи днес, няма никаква причина да се искат предсрочни избори. Той предварително се застрахова, както да. И така може да го интерпретираме. Това от една страна. От друга страна обаче, неговото управление е факт поради причината, че е в коалиция с една малка тройна коалиция. А там имаме една неприкрита радост от едната част от ВМРО, че вкарват самостоятелно евродепутат и неприкрита критика към другите свои двама партньори за, дори бих казал, крайно калната негативна кампания отново срещу тях самите. Тъй, че ако там нещата се разклатят, се ми се струва, че все повече ресурса за спойка или едвам сдържане на тази малка коалиция се изчерпва, тогава нещата може да се преобърнат рязко. Според вас, това, че тези резултати от тези избори, дали могат да се нарекат предварително преброяване за другите резултати, за които си говорихме с вас и преди началото на студиото, за изборите на есен, на които се очаква избирателната активност да е доста по-висока? Категорично съм на мнение, че там избирателната активност ще е по-висока и то поради факта, че залога е огромен. Говорим вече за формиран нов Европарламент, говорим за започване на разговори по политики, които са свързани най-вече с огромните нови средства, които държавите членки ще трябва да получават. В този смисъл именно местните избори, местната власт са онези бенефициенти и преразпределители на ресурс, така че залогът ще е огромен, кампания истинска ще има.
Тук малко партиите си поспестиха от средства, които сме им дали със своите гласове отпреди по повод тази кампания. Тъй, че там ще видим и разгорещяване на страстите. Ще ми се да видя повече хигиена в взаимоотношенията с електората, повече откровеност и, разбира се, повече професионализъм в комуникационен аспект. А за вас каква е изненадата по време на тази кампания и по време на тези евроизбори? Единствената изненада за мен по време на тези избори е факта, че двете политически партии, независимо от процента в момента, който давате по екраните на нашите телевизии, независимо от изключително ниската избирателна активност, всъщност повишават абсолютния брой представители, които вкарват в Европарламента. Това е, може би, математически парадокс, трябва други колеги да го обяснят. Това е изненадващо, като че ли ние не желаем да гласуваме за евробюрократи с високи заплати, а пък те се множат. Разбира се, това го казвам с леко усмивка и ирония. Искам да си поговорим малко и за, тъй като някои хора я наричат изненадата на тези евроизбори, за демократична България и това, че очевидно тя ще успее да премине прага, поне това показват социологическите агенции, екзит-половете. Все пак да не забравяме, че екзит пол е отговор след излизане от избирателната секция на, мисля, че стъпката са 5 човека, на всеки пети. Разбира се, не се съмнявам в коректността на социологическите агенции. Това са сериозни хора и разбира се и научни познания и с много опит в кампания, но да, почти всички са склонни да приемат, че демократична България влиза. Другия въпрос е, че демократична България в този си формат като коалиция от доста широка палитра партии има своето място категорично в Европейския парламент, но когато става дума за български такъв, на евентуални предсрочни редовни избори, там нещата не съм сигурен, че могат да се подредят, най-малко защото имаме палитра от ляво, център до категоричното дясно. И като казвам категоричното дясно, тук искам да отбележа две любопитни позиции, които очаквам с нетърпение, и те са свързани с преференциалния вод. Кой от демократична България всъщност ще бъде, ако вкарат въобще човек в Европарламента, и дали седмият ще прескочи шестият в листата на водещата политическа партия. Това предстои да разберем съвсем скоро. Благодаря ви за този разговор. Благодаря. Професор Росен Стоянов с първи коментар за резултатите от евроизборите у нас. Разделяме се за кратко. Останете с изборното студио на TV+.